Над 70% от хората, които започват бизнес, се отказват в първите месеци. Не защото не могат, а защото не знаят какво да очакват. Истината е, че много малко хора, които решават да стартират каквато и да било дейност, успяват да оцелят в първите месеци. Не защото не са способни, а защото очакват твърде бързи резултати. Аз винаги казвам едно нещо. Ако решите да стартирате бизнес, какъвто и да е той, трябва да си дадете поне 1 година. 1 година, в която да учиш, да тестваш, да пробваш, да гледаш как реагира пазара и чак след това да очакваш по-сериозни резултати. През тази 1 година ще трябва много често да излизаш от зоната си на комфорт, да правиш неща, които никога до сега не си правил, да се показваш, да говориш за това, което създаваш, да продаваш, да грешиш и пак да продължиш напред. Аз много често сравнявам създаването на бизнес с раждането на дете. В първата година това дете има най-голяма нужда от грижи, внимание, време и търпение. Никой не очаква от едно бебе да започне да ходи на следващия ден. Но след около 12 месеца то вече прави първите си крачки. Същото е и с бизнеса. Това не е да започнеш нещо днес и утре то да ти носи милиони. Това е процес, в който влагаш време, усилия, учене и постоянство. И точно хората, които приемат това, са тези, които остават и изграждат стабилен доход. Сублимацията може да бъде много добър доход от дома, но само ако я приемеш като бизнес, а не като бърз начин за печелене на пари. Заедно с Дани създадахме безплатен наръчник за начинаещи в сублимацията. В него сме подбрали основните стъпки, за да стартираш по спокоен и по-ясен начин и без излишни грешки. Линкът за наръчника може да намерите под или над това видео или за всички хора в TikTok и Instagram може да намерите активен линк в профилът в био.